languagebox.bg. Learn English online. Според правилата на Европейска столица на културата, в края на 2013 година трябваше да бъде извършена първата пресявка на кандидатите от България. Всеки от градовете, тогава общо 8, трябваше да предаде своя кандидатура под формата на апликационна книга. До средата на 2013 година тази книга трябваше да бъде готова, а след това, след презентация пред жури, трябваше да бъде направена и оценката на градовете кандидати. Как се случи процесът по описане на първата книга? Направих и отворена покана към всички артисти в града за проекти, за идеи. Получихме около 36 проекта, доколкото не се лъжа. На базата на тях и някои други, които ние вътре в екипа измислихме и така конструирахме като концепция, като посоки, се получи наистина една много силна програма и искам така да подчертая, абсолютно така много сериозната работа на Геника Байчева, която, както казахме, беше абсолютно дясната ръка и много добре, в много добър синхрон работихме, тъй като раждайки някакви така генерални стратегии, концепции в дадените проекти, начертавайки някаква макрорамка, тя много добре хващаше да разработваше в по-детайлиране и понятно. Тя също генерира доста от идеите в самия екип и всичките във фондацията, когато ги събирах и почваме, правихме брейнсторминг или, както се казва, мозъчни атаки, когато мислихме различните посоки и различните клъстери. Беше така доста приятно и колективно изживяване. Наистина сътворихме нещо важно и някакси идващо отвътре от всички тези хора. Всеки даваше някакви идеи. Любо Стойчев, Франс Кадир. В писането на програмите всеки вложи от тези хора, които работиха по първата книга, Любомир Стойчев и Геника Байчева основно. По втората книга съставът е вече доста по-широк. Всеки вложи нещо от собственото си, от собствената си култура. То заедното е това. Много аз събрали на едно место, гледащи в една посока и опитващи се да вървят по един и същи път. Естествено, че художествената култура, усет на един Емил Мирчев, така практицизма, умението да общува, комуникативността на един Валерий, така рационалността на една Мариана Чолакова, креативността на една Геника Байчева, сега на Радостина, на Стефка Цанева и на други. Всичките тези хора нещичко влагат. Това бяха за мен лично две много интензивни години. Изключително много работа свършихме, имаше много безсънни нощи, много дни, в които буквално почти сме спали в фондацията, няколко човека, които работихме по изготвянето на книгата. Първият етап никой няма да забравя как буквално 2 дни преди крайния срок за предаване на книгата трябваше да направим нова книга, защото се оказа, че не сме следвали инструкциите за правилен формат и шрифт на книгата и така бяхме изпаднали в една лека паника, че дъжд няма да се справим. От първи етап се спомням как се борихме много силно с скептицизма на всички в града и на моменти не вярвахме, че изобщо града ще успее да повярва в тази кандидатура, включително и управниците. Няма да забравя един разговор с Иван Тотев в началото, когато се подготвяше презентационния екип, който каза: вие много ли се разстроите, ако загубим? Нещо, което в последствие също се промени много. Неговото отношение към процеса на кандидатстване се промени много. То е видимо дори по вашите клипове за снимане по време на обявяването на ползи за Европейската столица на културата. Няма да забравя първата ни презентация, вълнението, с което отидахме там и чувство на победители в момента, в който излязахме от първата презентация. Най-хубавият ми спомен е всъщност един от първите въпроси, които ни зададаха, сър Джереми Айзакс, който на втората презентация не беше в журито вече. Той всъщност ни направи най-големия комплимент, който бихме могли да получим, като прочете няколко абзаца от началото на нашата книга, които общо негативно описвах Пловдив, по много негативен начин описвах Пловдив, с думите всичко, с което се гордеем е проблематично, дори самата ни гордост е проблематична. И той ги изчете, след което се обърна към нас и каза:
И след всичко това, как може да се погледнете в огледалото и да продължите да работите? Но всъщност това е изключителен комплимент, като се замислим за това, защото той всъщност ни направи комплимент за това колко честни сме били, болезнено откровени. И оттам насетне просто се успокоих целият ни екип и с удоволствие отговаряхме на въпросите. Актьорът Валери Кьорлински е един от най-старите членове на екипа. В началото част от управителния съвет, в последствие е сменил различни длъжности, като изпълнителен и артистичен директор. Голямата ни цел беше да минем втория кръг. Втория кръг бяхме изтръпнали преди това, защото предизвикателството беше много голямо. Там всички треперихме преди да влезем в залата. Имахме добра поличба. 11-12 месец, 13-та година в 14 часа. Точно така беше. И всички, някой каза, Радостина според мен, каза, веднъж да мине. И аз си казах, не дей да мечтаеш. Най-хубавото нещо ще е докато сме вътре. Това ще бъде големия спомен. Моят най-добър спомен, не би го нарекал мил, обаче това е един спомен, който никой няма да забравя. Представянето ни на първия кръг пред комисията беше като полет, беше като представление, беше като нещо вълшебно, защото се усещахме сигурни, подготвени, нещата вървяха спокойно, даже не ни се искаше да свършим и накрая журито ни ръкопляска. Категорично има промяна и аз се надявам и в бъдеще тази промяна да става все по-голяма, защото и много пловдивчани, които са извън нашия град и по стечение на житейската им съдба, не живеят в Пловдив или в България, припознават себе си все по-интензивно, нали, с нашия град, с това, че са свързани с него. Ние стартирахме много мащабни акции, които бяха с нулев бюджет. Това също е хубаво да се подчерта. Използвахме изключително много възможностите на социалните мрежи. Даже ще ви дам един пример. Аз просто купих 100 тениски с Пловдив 2019 и ги изпратих на най-различни мои близки хора в Европа и по света. Всички те в тези държави, в които пребивават, се снимаха с тези тениски и ни отправиха някакво послание през Фейсбук. И резултата всъщност от всичко това е, че много други хора тук също, нали, се ангажираха. Те видяха, нали, ето, на края на света някой мисли, топти му сърцето за Пловдив, дава идеи за Пловдив, защото понякога и дистанцията е много здравословна. След успешното преминаване на първия етап започна и работата по втория етап, окончателната форма на кандидатурата, така наречената апликационна книга. Тя е документът, на чиято база европейското жури с председател Стив Грин оцени Пловдив като най-добрия кандидат. В финалната фаза участваха още София, Варна и Велико Търново. Работата по втората книга премина изцяло през 2014 година, като в началото на тази година бе назначен нов изпълнителен директор Джема Барух. По това време вече е оформен екипа, изработил финалната книга, посрещнал журито на официална визита в края на август и представил кандидатурата на презентация в началото на септември в София. С какви трудности се сблъска екипа, изработил тази финална книга и как изглеждаше тяхната работа пред обществеността? Мисля, че точно този екип, който се сплоти и който работи наистина безотказно, плюс силната даденост на града, допринесе за успех. Но никой няма да разбере колко труд всъщност е хвърлен в фондацията по кандидатурата. За съжаление, това в Пловдив е естествено да не се цени труда на никой. Това е много тежка характеристика на града. Никакви усилия тук не се ценят. Всичко се приема за даденост, все едно, че е паднало от небето. Отново много безсънни нощи, много работа, много силен екип, с който работим по артистичната програма. Стефка Цанева, Радостина Георгиева, Надя Грисук, която беше нашия ментор и човек, който ни учеше действие, която се науча най-много за цялата тази работа. И отново скептицизма, този път малко повече вяра от страна на гражданите, от страна на политиците към каузата, малко повече доверие и малко повече сякаш всички си повярваха, че това е възможно, защото в началото имаше огромно съмнение, че Пловдив може да се справи с това предизвикателство. На втория етап имаше малко
Скептицизъм по отношение на партньорите. Ние имахме един много дълъг и тежък период, в който трябваше да убедим много международни партньори да станат на наша страна. И това беше доста трудна битка, защото общо ние карахме да вярва в някаква имагинерна кауза, нещо, което може би, ако ние станем европейска столица, вие бихте ли били партньори на един град, който много от тях дори не знаят къде се намира на картата на Европа. И процесът, в който се опитваме да убеждаваме наистина значими имена на европейската световна сцена да застанат на страната на нашата кандидатура, беше така голямо предизвикателство, с което обаче се справихме. В този период част от екипа става и Стефка Цанева, която вече се е занимавала с други артистични проекти в Пловдив, като Улица Отец Паиси, Арт Позитив и други. Ние много добре знаехме и знаем все още нашите недостатъци и именно това беше отправната точка, което мисля, че беше много добре, много високо оценено от журито, защото те видяха, че не просто че не е самоцелна смесица от различни проекти, а е нещо целенасочено, което е с стремеж да бъде устойчиво и дългосрочно. Тоест, всеки един проект, всяка една платформа и клъстър, ние сме го мислили с идеята да има трайни ефекти върху Пловдив. Не само трайни, като казвам, нямам предвид само да се построи нещо, например, със сигурност не, но изобщо да се промени начина на мислене, възприемането на култура и изкуство, включването на гражданите, както и, разбира се, изграждането на капацитет. Lingua Mundi – модерното езиково училище.